Добър ден! Днес съм поканила моята колежка и приятелка Лидия да ни разкаже няколко случая, в които тя е помогнала на хора с диабет да могат да се чувстват по-добре и да облегчат своето състояние, за да не се налага да приемат лекарства. Лиди, добро утро! Здравейте, добро утро! Здравейте и от мен. Ще споделя днес точно 3 случая. Те са много, разбира се, но това са случаите, които са ми направили много силно впечатление. Случай с диабет тип 2, ползвайки продукти на компания LR Health and Beauty, алоe с праскова или алоe с коприва и фибри. Единият случай е на мъж, който е над 70 години, с гликемичен индекс 19 на захарта, започвайки да пие алоe с праскова, 3 пъти на ден по 30 мл на гладно се приема, плюс фибрите 1 път на ден, правят се във вид на шейк. Така, започвайки да пие тези продукти, още на 4-тия ден започна да намалява за гликемичният индекс от 17 на 13 и така в продължение на 3 месеца нормализира захарта, нормализира гликемичният индекс, след което разбира се, консултирайки се редовно с лекуващата го лекарка, започнаха да намаляват и дозите на лекарства, които приемаше към този момент. А в последствие започна да намалява и дозата на алоето. Между другото, започна да го пие 2 пъти на ден по 30 мл и се чувстваше много добре и държеше в норма гликемичният индекс на захарта. Втория случай е на жена, която е над 50 години. Пак с вариране на гликемичният индекс на захарта, при нея беше около 7. Препоръчахме отново тези два продукта, алоe вера с праскова и фибри. Като фибрите, искам да ги покажа, те си имат мерителна лъжичка. По принцип се използват 2 мерителни лъжички като една доза, дневна доза. И така в продължение на 2 месеца по-късно тя усети разлика, като тя сама сподели с мен, че тъй като тя е пушач и при пушачите витамин С се неутрализира и да, за не се това усвоява, да, не се усвоява, точно така, здравче. И тя каза: Диди, аз съм наясно, че при мен ще се случат по-бавно нещата, но каза, аз към този момент съм доволна, защото аз винаги обичам да, когато препоръчам продукти на хората, да ги чуя как се чувстват, действат ли продуктите. И това беше нейната обратна връзка. Към този момент всичко е в норма, като тя, разбира се, приема и чай, който имаме с 7 билки, който действа изчистващо и балансира работата в организма. Искам да споделя за тези фибри, защо ги препоръчваме паралелно с алоe вера. Ясно е, че алоe вера нормализира работата на органите и дава възможност и съответно и това да направи, да балансира захарта в човешкият организъм. Защо и фибри? Фибрите съдържат 3 вида брашна: рошково брашно, гума гуар и коняк брашно. Специално рошковото брашно съдържа една много ценна съставка иноситол, който подпомага хората, които са с инсулинова резистентност. И третия случай, който имам от опита си, 14 годишния си опит с тези продукти, това е жена, която също около 50 годишна възраст. Тя имаше и 4 боцкания на ден, започвайки да пие този вид алоe вера с коприва, фибрите, разбира се, и чая
който в момента съжалявам, не съм го взела да го покажа. Още на третия месец беше под контрола и консултацията с лекуващата я лекарка. Бяха спрели боцкането и беше останала само на поддържащи лекарства. Казвам го това, защото имаше много бързо действие, ползвайки в комплект тези 3 продукта. Алоe с коприва, при нея 3 пъти на ден по 30 мл, разбира се, 1 път на ден фибрите, Fiber Boost с тези 3 вида брашна и чая, който е нискокалоричен, дава много течности и има изчистващ характер. Това са трите случая. Разбира се, имам още много случаи, които пийки, няма значение кой вид алоe ще бъде, разбира се, да доведат до нормализиране нивата на кръвната захар. Това беше от мен. Мога да споделя още опити и може да направим препоръка специална, който има такъв проблем или ваши близки. Свържете се с нас и ще се опитаме да бъдем възможно най-полезни. Благодаря ви. Това беше от мен за днес. Благодаря, Лиде. Много ценна информация. От мен хубав ден ви желая. И, както каза Лидето, който има нужда от помощ, може да се обърне към нас и ще дадем повече информация. Хубав ден и бъдете здрави! Чао!